Може ли да покажете Якимов какво ви е заповядал съда? Другото... Питам ви съда, какво ви е заповядал, къде ви е описа? Така, стига сте ме записвали, не разрешавам да ме записвам. Имам право да си записвам както си искам. Вие се записвайте, мен нямате право да ме... Покажете ми съдебна заповед, а не ваше самоуправство. Ето това е самоуправството на част следен изпълнител, който не е описал имота. Той не знае докъде са му границите. Не е извършил опис. Не е описал третите лица. А иска да прави вывод. И казва, получена е заповед от съда. Нека да видим ние, господин Якимов, заповедта лично ми покажете на мен, че не я виждам. Съдебната заповед или разпореждане на съда. Вие, господин Каменов, проверихте ли му на него документите? Обяснихте, че тук оказваме съдействие. Проверихте ли му документите, защото той може да не е легитимен? Проверени ли с документите? Да, не. Мен не ме чуваш какво това. Не. Питам, вие проверихте ли ги, защото навлезахте в моя двор? Проверихте ли документите на... Ще ги отправиш некъм... Проверихте ли му документите, за... какво му е разпоредил съда? Кажете, да, не. Проверихте ли или не? Господин министър на вътрешните работи, вашите полицаи не проверяват какво трябва да изпълняват. Няма документи, които частният съдебен изпълнител да покаже пред съдебните органи. Вещите си вещи, вие първо покажете да установим дали сте легитимен. Тази покана, която не можах да разчета със слуха или на другата, която не можах да разчета въобще? Да, ще си засигурим. Аз ви зададе въпрос на коя от двете покани. Получени са покани, така че... Носите ли някакво съдебно нареждане? Можете ли вие да си я разчетете? Разбира се. И ще можете, нали? Да. Независимо, че шрифта е наречетим със слуха. Питам, ще си изнасяте ли вашите покани? Вижте, ще покажете ли съдебната заповед, която е тук? Другото, господин Ивайло е в правото си да иска... Искам да видя какво ви е разпоредил съда, нищо друго. Направен своя временно опис. Представете ги тук. Представете ги тук. Представете ги тук. Кои са границите на имота? А как сте го описали тогава, като не знае границите на имота? А? Къде ви е съдебната заповед? Аз не съм ви видяла, вие дописвате имота. Питам нещо. Това е част от спора. Първо донесете заповед, с която да ги изнесеме. Донесете заповед съдебна, не ваша. Донесете съдебна заповед. Не. Къде ви е заповедта? И... Много... Какво прави вашите охранители да влизат? Вие сте ги допуснали, да? И бе, моля те, снемай. На телефона. Така, и те могат да причиняват телесни повреди на граждани. Да, ето, да, разбира се, влизате отзад от към Калфа. И моята ръка. Не, аз не съм робила там, защото оттам ръката от към Калфа не може да влезе. Не, да, трябва да се притеснява, защото трябва да знае какво прави. Кой може да разпорежда в... Тук работа нямат. Работа нямат. И в двора работа нямат. Нямате съдебна заповед. А действате и се самоуправят. Къде са ви документите? Якимов, ще ги покажете ли съдебната заповед на мен лично? Ще покажете ли съдебна заповед, защо сте тук? Не. Аз му звънях на мобилния телефон и господин Дичев не го вдига. Няма значение. След малко. Абе, гледай. Якимов, това ли са вашите личните мутри? С каква заповед действате вие, бе? Младежи, питам. Ето ги новите мутри, как действат. Какво е изпълнението? Какво им разпореждате вие? Питам, какво им разпореждате? Какво е разпореждате? Питам, какво е разпореждането? Нека да чуя какво е разпореждането. Ето, не ви бутам. Какво е разпореждането? Не се възпрепятства да изведа. Ама чакайте, бе, какво искат? Кажете ми, какво иска той? Той какво иска? Да ви обясни какво иска. Абе, не искам да ми обяснява, искам да ми покаже заповед съдебна. Не, той какво иска. И аз искам нещо.
Кажете той какво иска. Кажете ми той какво иска. Абе аз съм си в имота. Пречите на частен съдебен изпълнител. Ама нека да покаже какво. Частният съдебен изпълнител. Какво иска той? Естествено, че влизам и всички лица, които посочат. Не, те кой бе? Частно лице не може да посочва, бе. Частно лице не може да посочва. Ето ги, ето ги как действат. Възпрепятстват изпълнението. Кажете, каква е заповедта? Каква е заповедта, която ви е дал на вас? Полицайите, отговаряйте. Кой ви разпорежда? Частно лице. Покажете писмено какво ви е разпоредено. Аз не разбирам какво си искат мен. Съдействена частен съдебен изпълнител. Ама какъв е той? Той частно лице ми просто. Кажете ми писмен акт. Писмено нещо черно на бяло. Кой ми е разпорежда? Пак ли искаш да го покаже? Не бе. Не, какво е това? Писмо за съдействие на частен ми да го съдействам. Ами вие да ми действате тук в имота. Какво? Питам, какво ви е разпоредено? Писмено ви е разпоредено на вас. Обади ли ме? Какво ви е разпоредено? Писмено питам. Оказвам съдействие на ами това съдействие как... Ма той иска да ме убие, вие ще му съдействате ли? Никой не иска да ви убие. А, не! Ами тогава им покажете ми писмена. Вътре си имам важни документи и нямам право да влиза никой вътре. Питам ви. Иска да ви убие. Не си искате, трябва да влезнете. Кои? Няма да влизаме ние, няма да влизат и те. Влизате... Във ваше присъствие. Във ваше присъствие. Питам. Какви са тези лица тук първо? Казах ви... Питам, какви са тези лица? Съдебният изпълнител. Моля? Това са лица допуснати от съдебният изпълнител, тъй като се застрашава включително на живота. Ето го и полицайите са тук. Какво ви се застрашава живота? Вие носите и братва и... Братвата си ми е в двора. Господине, защо не искате да му съдействам? Как да му съдействам? Покажете ми на какво да съдействам. Има ли съдебна заповед, ми кажете вие? Вие от какво се притеснявате? Да... Питам, вижте, само съда разпорежда, той е частно лице, частна фирма като мен. Съда му разпорежда, затова се нарича съдебен изпълнител. Какви са ви притесненията на вас? Абе, покажете ми документа, с който сте тук, искам да го видя от значи, съда. Господин Якимов ви отговори. Не искам да ми отговоря. Вижте, когато тръгна да заведа дело, трябва да видя документа срещу кого. По кой документ? Видяли ли сте го тук? Да направим... Като ще има ли призовка за него? Ама не ми обяснявайте закон, аз ви питам къде е заповедта да сте тук. Добре, ваш вълчи са всички книжа. Ама не може да влизате вътре, бе. Имате ли вие съдебна заповед? Ние няма да влизаме. Вие? Ние няма въобще да влизаме. Ама аз не искам да го допусне негове. Кажете ми да ми покаже заповедта кога. Съдебна заповед не е негова. Тези лица възпрепятстват изпълнението. Вижте, има разлика между частен съдебен изпълнител и държавен съдебен изпълнител. В ГПК то е казано. Затова ви питам. Покажете ми заповедта. Дайте, вижте. Съдействайте на частен съдебен изпълнител. Вижте, и след това ще дават ви на живо, затова ви моля. Добре. Поискайте, поискайте от частен съдебен изпълнител. Законен документ. Валиден документ от съда. Значи ние не сме съда, за да искаме от него документ. Вие трябва да защитавате правата на обикновените граждани. Ако обичате, накажете съдействие на... Какво съде? Изпълнител и не го възпрепятствате. Заповядайте. И не го възпрепятствате. Идват от посолството. Не може да... Влезнете с тях и оказвайте съдействие. Какво съдействие да им оказвам? Вие ще поискате ли документ от него? Вие ще поискате ли документ? Да не кажете после, че във ваше не сте присъствали. Аз казвам, че вие съдействате на престъпници. Къде са документите ви? Значи, ако обичате, влезте вътре... Абе, не може да ми разпорежете на мен къде да влизам и какво правя, съм свободен гражданин. Покажете ми писмено какво... Нямате право да пречете да се изпълнява служебни си... Ми искам... А вие... Ще си изпълните ли вашите задължения да го проверите къде са документите на него? Нашето служебно задължение е да съдействаме на частния съдебен изпълнител. Какво да правите? Документите на тези лица, които вие тук не искате да се представят и искате да напуснете. Вижте, не изпълнявайте устни разпореждания, вие искайте го писмено. Запишете. Моля да се намирате. Запишете. Вижте как се държат в чужда собственост и чуждо владение. Така че нямате право, ако обичате, напускайте навън. Добре, помолихаме да го изкарат и аз казах, разбира се. Так, ще покажете ли Якимов съдебен документ? Следващия господин, който също иска да напусне. Ама вие не можете да гоните хората. Кои сте вие? Само лично така. Кои сте вие, за да го гоните него?
следващите. Ще напуснете ли? Не. Благодаря. Що трябва да напуска имот? Въз основа на какво те гони? Ще напуснете ли имот? Георги, да ти писмено. Да обяснете поради каква причина. Защото си изпълнява. Имате ли писмено? И пълномощник. Вие пълномощник ли сте? Постановени сте? Не бе, гост, кажи си гост. Георги, гост. На кой си гост? На мен. На мен. Само, че не може да бъдете него гост, защото изпълнява. Напуснете, ако обичате. Така. Може ли да се легитимира господина и да го помолите да напусне? Вашия колега, по принцип са установени нарушения. Да, момента ви кажа. Не, няма какво да казвате, вие сте никой тук. Напуснете. Вижте, Каманов, Каманов, имате ли писмено разпореждане? Кой ви казва сега да гоните човек от моята кантора? От моя офис? Питам, кой ви разпорежда? Ама какво е това съдействие? Питам, дайте заповед, че има право, той се разпорежда тук. Как напуснете? Как вас пречете? Господа? Така, установени са неговите нарушения на 15 марта в среща. Това не е имота. Софийския районен съд. Ако имате някаква претенция... Абе, Каманов! Абе, не... Георги! На съдебния изпълнител. Абе, чакай малко. Не, на съдебния изпълнител. Абе, от... Провеждаме изпълнение и лицата пречат. Така. Кой бе? Кой се разпорежда? Бе, чакай съдебния изпълнител. Ма добър пико. Какво? Чакай малко. Моята задача е само да съдействам на частен съдебен изпълнител. На частния? А какво е разпоредено? Да не се възпрепятства изпълнението на действието. Какво е изпълнението? Я... Добър, Каманов, какво е в момента заповедта на съдебния изпълнител? Това е. Във тук трябва да правят частен. Кой? Къде е заповедта на съда? Ще питаш човека, който трябва... Ето го, той е тук. Нека да покажа. Нашата задача е да не се пречи на частния съдебен изпълнител. Какво казвате ви? Оставете да свършим работа. Кажете какво трябва да свършите, покажете ми го писмено някъде. Аз не мога да ви опитам. Ами тогава какво правите? Изпълняваме заповедта. Коя е заповедта? Покажете заповедта. Покажете заповедта. Аз няма да ви покажа. Как така няма да ми покажете? Ама вие самоуправствате. Ако смятате, че така, си заведете иск. Ама сега го завеждам иска веднага. Добре, ама затова казвам. Завеждам иска и това се гледа в цял свят. Много се радвам, че е така. Ми точно за това ви питам. Покажете документите, бе. Аз нямам документи. Ами той трябва да ги има. В качеството си на какъв... Той трябва да има... Вижте, нека да покаже къде са му документи. Нека да напусна тогава. Нека да напусна. Къде са му документи? Ще покажете ли пак заповедта, с която разпореждате? Няма такава държава. Просто няма. А новите собствени... Той ми казва вече да напусна. За пореден път питам. Ще поискате ли от него заповед да покаже какво му е разпоредил съда? Ние... Не сме страна. Вижте, по вашия спор. Разбавете? Вие сте страна и забраните всеки. Значи чуйте ме сега внимателно. Пак казвам, не може да самоуправства в моя имот незаконно и вие да не му проверите той какво изпълнява, бе, как така? Къде му е заповедта? Питам ви вас. Вие грамотни хора ли? Ми поискайте му заповедта, нека да покаже на вас и на мен, аз не я виждам. Има ли заповед такава или не? Кажете, вие видяхте ли заповед? На съда. И интересува ли ви, трябва ли да има заповед? Лично. Не съм компетентен в рамките на закона за частен. Имате ли... Вие сте по-компетентен. Добре, аз ви сезирам сега на место, че той извършва самоуправство. Да, но... Без съдебна заповед. И ви сезирам, вие сте органи на властта. Претенция, че извършва самоуправство. Не бе, сезирам ви вас, бе, вие браните правовия ред държавата. Обърнете се. Ами хубаво, поискате му само документа, бе, нищо друго не искам. Той ми е предоставил каквото трябва. Ама хубаво, абе той това, трябва... Това, което аз трябва да знам, той ми го е предоставил и съм го видял. Ама той тук може да иска да убива хора, бе, да чупи мебели, какво иска. Затова сме тук. Ами хубаво, да убива хора. Ами добре, ама нека да ви покаже той на вас. Какво изпълнява в момента днес? Каквото е трябвало ни го е показал господине. Аз искам да го видя. Каквото е трябвало също ви е показано. Не бе, искам да... За днешното са... Той е съдебен изпълнител. И? Ами на него съда нещо трябва да му разпоредил. Поискайте му. Ами добре бе, поискайте го да го видите. Аз не го виждам. Вие виждали ли сте го? Не щете да го искате. Каквото е трябвало съм видял, това ви обяснявам. Ма казвам ви, че трябва да има съдебна заповед. Познавате ли закона или не ви интересува? Ми кажете само аз това. Аз спазвам закона. И, а познавате ли го, ми кажете? Да, познавам.
Непознаването не е оправдание, нали така? Господин полицай, вие поискахте ли на Якимов заповедта, с която трябва да е тук? Нали до сега разговаряхте с... Само ви казах, вие, момент, показа ли ви на вас заповедта? Значи, няма да ви отговарям на този въпрос, защото до сега това го дискутирахте 2 часа. Добре, вие познавате ли закона и моите права? Имам ли права? Може ли да си замълча? Може. Аз мълча си и имам уважение към вас. Чудесно. Ама и аз имам уважение и имам доверие към вас и това, което държавата ви е възложила. Надявам се да не съм ви разочаровал. Надявам се да поискате да му проверите документите, защото това е ваше задължение. Вие не проверявате документите, а изпълнявате нещо, което ви е възложил някой си. Нямате никаква. Имате ли някаква писмена заповед, с която да сте тук? И това ви питам. Нямате. Ето. Това, за съжаление, драги събратия, е съдейство, което получаваме ние от нашата родна полиция, която трябва да ни пази. Да, и която храним. Която храним и която издържаме и на която трябва да имаме доверие. Не искат и не желаят да... Виждам, че си правите репортаж, само ще ви кажа, че на този отговор, въпрос, който го задавахте към мене, да, ви бе отговорено многократно преди малко. Вижте, да не останат зрителите на вашия репортаж с грешно впечатление. Аз не оставям впечатление, а само... Ви желая, лек ден ви желая. Аз, всичко най-хубаво. Аз желая да стане истината известна. Има юристи, има посолства, има ръководни органи в тази държава. Как се случват нещата? Полицията е пристигнала без писмено разпореждане, съдейства на частен съдебен изпълнител,